Специален поздрав за Гоши Секса и неговата половинка. Да не се отчаива, защото всичко е загубено. Да раниш ли сърце, то с криле, ще отлитне от теб като птица. Ти, приятелю мой, все пак помни, има други жени, замълчи, само тя е в моите очи. Само тази жена може снежна душа, любовта да ми върне. Само тази жена може снежна душа, любовта да ми върне. Любовта да ми върне. Браво. Педро, по-пева в тази песен, пее. Какво пее? Не за Гошо. Секса. За Гошо Бекса. За Гоши Бекса. Секса, бе. Шматко. Да. Не е чекията, е секса. Да. О, скочи там нещо. Какво е? Скочи! Той е моя хуй, бе, букух. Той ли? Да. Добре, продължай. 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 Продължай да те въвса, продължай. Нята, какво е сте? Нещо еротично, бе. Еротично? Еротично, бе. Аз мисля, че еротично ти вика еротично. Лади си е, отчаян си, тъжни спори. Да, остави го ти отчаиване, давай ти си. Какво пие? Какво пие, бе? Не е педал. Кажи е педал. Остави го там си. Секса и града, нашата connection, събота. Много е по-хубаво. Дърко, нам на средния, ма. Черата да чипека! Класно. Аре? Класно, нам на средния, ма. Добре, айде, ти виж да така се бенето и за Гошо Бекса.